Работи. Моля? Направихме опробен. Давай да видим или... Но, майка му, стара гуша. Ще ти бе спокойно. Така ще ме стресна ти над вечер. Няма да напикам чувала, ще видите. Това ще го надела, това има ми гърми. Ми стекни път. Ще забрави да прохода и ще видим за... Така. Обнадежди ли са ли? Ема не съм го пробвал, искам да пробвам. В края на края. Ще я замериса на сяра. Значи, ако някой разчита, че се найде с месо от тази супа, да забрави, това е само за вкус. То е по-скоро за аромат. Да. Нищо няма да се усети, ама. Ще отворим по още едно. Да, ма ти бе, аз съм... Моите имате кой или дяхто мезе. Добре за... Ти ако няма да го изяжаш, да го сипнем тук до ден и се... Ето, добре. Слишим се на ръб и задника на пита. Какво да си, но? До него. Йон, ти? Почна викаш да им правиш пейка ли? Кукурица. Куку. По-скоро ли пари? Аз нямам никак да има. Стане го скоро за тия работи. Аз съм много добре на тия. Аз той дарош, той не го използва тия кредит. Той е голямото ли? А, е много голямо. Аз съм да се убедих, че освен брадвичка и трионче е хубаво да има. Голямо било. Ей, сега ще го слушам на те. Това да мисля, колко? Да не се стигне от това. Я протегни ръцете. Не, аз го виждам. Ей, вали го е чуни. Вътре виж кой има в месало. А, ти снимаш клип. Защото отгоре се виждаше, чак и... Пачаврички, да. А тук горе, какво правим? Тук горе... Тук горе същия вариант. Млада коза. Единия вариант. Другия вариант е... Аз сказа му направиш едно стреме в чупката тук и отгоре да завършва с възел, че да стане двойка да такова клюп и да си примята клюпа през рамо. И даже с по-дълго въже можеше стременцето тук и тук през рамо. Обаче ямах ни стоканче. Въже ще да стане по друг начин. Значи вече от едната страна клетка. От другата страна само марка. Няма някъде правилно. И